Браво, Данчо! Честит празник и благодаря за възможността, че работя за вас. За мен е изключително удоволствие да работя след такива професионалисти. Пожелавам ви още много успехи. Все така да помнят откъде са тръгнали и да всеки от нас да запази човешкото в себе си. Това е моето второ семейство, вече над половин живот, мога да се каже. Честит рожден ден на Джия с пожелания за много успехи. Честит рожден ден на цялата фирма, на всички колеги, на всички приятели и партньори. Много благодарим за това, че всички са тук с нас сега и да си пожелаем да бъдем така задружни и занапред. На здраве на всички и успехи за всички. Благодаря! Живи и здраве!